кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Престижно за Петрич, доктор Константин Качулев заслужи наградата на Българския фармацевтичен съюз магистър фармацевт на годината. Признанието на съсловието за доктор Качулев идва след повече от 12 години последователна и безотказна пред трудности и полемични ситуации работа в тази динамична сфера. През последните 6 години доктор Качулев беше и начело на регионална фармацевтична колегия Благоевград, която пък получи също годишната награда на фармацевтичния съюз. И това беше оценката на съсловието, защото и по думите на председателя, магистър фармацевт Димитър Маринов, той заяви, че досега не е имало толкова единодушно така номинация за регионална фармацевтична колегия на годината. И така си използвам случай и трибуната да благодаря на колегите за това нещо. Така че пътят е нагоре, стръмен е, наистина не е лек, не се събуждаш от вчера за днес магистър фармацевт или какъвто и да е човек на годината. Много усилия се дадат за това нещо. Три пъти доктор Качулев е отказвал номинацията за фармацевт на годината, защото е оглавявал регионална фармацевтична колегия Благоевград. Най-радостното обаче е унифицирането на позициите от страна на фармацевтичните колегии при избора тази година. Те добре познават моята работа и решението идва без колебание, каза Константин Качулев. А в отговор на наш въпрос допълни, че процесът за приобщаването към и утвърждаването на добрите фармацевтични практики е задача не само на фармацевтичното съсловие, което обмисля, но продължава да се движи в тази посока. Прокарването на политики обаче, които да защитат магистър фармацевта и да направят неговия живот по-лесен, това за мен е приоритет. Това е нещото, благодарение на което беше посочен силен мотив за даването на наградата регионална фармацевтична колегия на годината. Това е така изпълнението на една от моите задачи, а именно общината да започне да заплаща нощния труд на фармацевтите. Това се случи в община Благоевград. Благодарение на кмета Юко Стоянов ние постигнахме това нещо. Използвам трибуната да благодаря на колегите, които дават тези нощни смени, защото не все пак то може да има уредена община, уредени пари. Ако няма кой, имахме възможности с така да подхванем темата, но до никъде не сме стигнали с кмета Димитър Бръчков. Той това питаше, че има ли хора, които да дадат такива нощни смени. Труден въпрос. Между другото, тук е по-малко община. Благоевград са по-големи, има повече опции и възможности. Все още не сме стигнали до етапа. Имаше идея за смесено даване на нощно дежурство. Петрич и Сандански, примерно. Не сме стигнали до етап да разговаряме, затова нищо не мога да кажа на нашите зрители. Силно се надявам да стигнем и до този етап. Виждаме, че практиките са такива в Германия, например, в други западноевропейски държави. Има такъв ротационен принцип, който на различни райони или населени места се дават нощни дежурства. Силно се надяваме и ние да стигнем до тук, но това е посланието на тази награда. Това казах, че и на български фармацевтични дни, че съсловието на фармацевтите сме обединени, но отправяме сигнал и послание към обществеността. И това е, че ако някой иска фармацевтите да изпълняват социална роля, то това нещо се заплаща. И трябва да го заплати държавата или общината. Това направи Благоевград. Ние ще дадем ясни, например, очакваме да направим втора кръгла маса, може би още лятото, за да може да представим този добър пример. Заедно имаме така протегната ръка и от министерството. Разговарях, професор Гетов беше като в качеството си на заместник министър на български фармацевтични дни. Той каза, че са отворени за дискусии, за разговори. Силно се надявам Сдружението на общините да откликнат там, където може и където има възможност. Общини, конфигурация от община, аптека, бюджет, където може да се дава това нещо, защото наистина много ни е важно здравеопазването да ни е на едно по-високо ниво. Доктор Константин Качулев сподели, че работата му отнема от времето с семейството, но пък и от семейството идва най-голямото разбиране и най-голямата подкрепа. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.